Понеже последен доклад е, че сме толкова изморени, аз пропускам своите разсъждения върху самото издание и ще бъда насоча конкретно към публикацията на Илия Станев. Кой е поканил писателите Илия Станев да сътрудничи на вестника Жената, ние не знаем. За разлика от сътрудничеството му в други издания, като Литературен глас, Златоробчество, Стоителика, Вестник на вестниците и други издания, за които има запазване на младни свидетелства на писателя. В вестника на Жената намираме няколко разкази на Илия Станев и можем да кажем, че той сътруднича в продължение на 3 години. От 1940 до 1942. През 40-та година излиза разказ за Сърна. Няма да споменавам броя, те после ще чакам и прави впечатление, че този разказ, силата на юмористиката на писателя, Дворните вълчи нощи. Разказана е покърпителната история на ловеца, убил малкото Сърне и девенето на майката Сърна, чието майчински инстинкт я води при убитото и дете. На следващата година във вестник на жената излизат два разказа на писателя. Първият от тях носи заглавие през реката. На мен също не беше много любопитно да попадна на този разказ, той по-късно не влиза в неговите творби, самия автор го е избягал. Предпочитан е от вестник Нова камбана, където излиза под заглавие в тъмнината през 1937 година. Във вестник на жената излиза през 1941 година. В него е разказана историята на един контрабандист на тютюн, заловен от акцизния, който успява да избяга през нощта, като първо изхвърля тютюна. Този разказ, както казах, не е включен повече от Илия Станев в неговите сборници с разкази. Втория разказ, Гарвани, излиза през същата година. Той е изключително интересен и публикуван за първ път тук. Авторът разказва за живота на двойка Гарвани, които живеят заедно цели 60 години и създават всяка година свое поколение. Но вече са много възрастни и през една зимна нощ се крият на топло помина в една селска къща. От силния вятър женската пада в печката на хората и умира. Останал сам, не след дълго е следен мъжкият в старото семейно гнездо. Макар за Илия Станев да съществува мнението, че рисува животните такива, каквито са в природата, като ги лишава от чувства присъщи на хората, виждаме, че в този разказ това съвсем не е така. Двата гарвани са верни един на друг цели 60 години, а Сърната е топлика от майчински инстинкт, който за малко не я прави жертва. През 1942 година на страниците на вестника излизат още 3 разказа. Два от тях, Рис и Смъртта на една птица, принадлежат към факта на юмористиката на писателя от цикъла Вълчи нощи. Първият Рис прави съпричастни към неволите на това хищно животно, което търси студената зима, как да задоволи глада си. Втория разказ, Смъртта на една птица, е един от шедьорите на твореца в анималистичния жанр. Сам авторът споделя по повод на този разказ. От всички мои разкази аз обичам най-много Смъртта на една птица. Винаги мога да чета и да прочитам този разказ и да си кажа, написал си нещо. В него аз действително съм постигнал частица от голямата искане за изкуството. Действително Смъртта на птицата е предадена в цялото великолепие и достоинство. Тя сякаш в смъртта си презира човека за стореното от него. Как реагира той? Ето отново думите на писателя. Когато погледът ми отново срещна белия венец от планини и мирното спокойствие на равнината, стори ми се, че този живот, който от него не е изчезнал безследно, а като една малка капчица е преминала в океана на великата и вечна сила, която ражда живота. И аз разбрах, защо ние хората сме виждали в смъртта известна красота, и защо сме ни възлагали дори надежди в това преминаване от тук към там, към вечния възврат, за който говорят философиите и религиите, нашият ум е откривал безсмъртното начало на живота и е черпил нови сили за духа. Край на цитата. Последният отпечатан разказ на вестник на жената е срещан във влака от 1942 година. Предпечатан от списание за труд, където има заглавие след 3 години. Под това заглавие влиза и в сборника Делници и празници. За какво става дума в този разказ? Писателят ми прави съпричастни към незатихналата любов на Иван Десев към Любов и доставил го най-безцеремонно, за да се ожени за богат фабрикат. Всяко свое пътуване по-късно Десев свързва с надеждата, че ще я види отново и това наистина става на влака, когато веднъж пътува в командировка. Той дори не заговаря, а всички чувства скрива дълбоко в сърцето си.
само от печатаните разкази на Емилиан Станев на страниците на Лесната за жената, можем да се направим извод какво е качеството на художествената литература в това издание. И наистина, на страницата му се печатат едни от най-добрите творби на български и чуждестранни автори. Това прави Лесната за жената едно от най-добрите и полезни издания за българката в продължение на цели 24 години, едно от най-добрите тематични издания у нас в 44-та година. Мерси. Други, чакаме Петър Горичко. Казвате, че ще дойде. Не знам дали е така, вярвам. Може би се заблудил, че докладът му от някакъв опет ще ми е качка събрала в този момент. Предлагам да оплатим времето си с коментари, с поделяния, с така лични виждания за това, което е провокирал. Като слушах вашия коментар, вашия текст за страната, кой знае защо се отнесох към филма на Уди Алън „Пурпурната роза“ на Кайло, където горе-долу проблемът е същия. Героинята живее в така в филма, като в истинска реална действителност и много, много интересно. Да, определено, но то киното започва да се занимава с себе си и с начина, да, който смутва хората, само че там героинята лесно може да изтърпрачи в екрана. Да. Както после в тип комедия последния екшен герой самия Шварценегер, който може да се бъдете насам и натам. Значи аз направих оговорката, но може би сега да направя още няколко други, които струва ми се са важни. Значи на този текст на Станатов и въобще на текстовете му, които после не влизат никъде да си остават в вестник на жената. Вероятно трябва, невероятно, задължително трябва да се набравят професионалните кръгове. От една страна така, други тематизации в посока кино, кинокритиката, рецензии, съобщения и така нататък и така нататък, защото така не случайно в този текст най-много и на нас, имената на артистите и разбира се на любимия на Надя Йоста Екман. Между другото, тя не споменава никъде, вероятно, не знам дали е била в България, когато не прави проверка. Той играе Фауст в филма на Борно 26-та година, пък тя се интересува от по-други филми. Танцуваш от и революционната сватба. Така че разполагането му в някаква розетка в контекстуални кръгове ми се важно и като възможност да се чете текст като така, психологически коментар. Аз примерно не знам има ли ретек разкази, художествени произведения, независимо какви, в които героя мъж влиза, като оставим с нас Шварценегер и неговия екшен герой, героя мъж се помамва по света на киното и хупва да го гони. Що се е жена герой? Поради нейната културната и обществеността следила какво правят нашите интелектуалци
И наред с такива рубрики, като литературна критика, проза, поезия, театър, изобразително изкуство, музика, радио, в един момент идва и киното. Тоест вестника върви със своето време и всички нови идеи, всички естетически послания ги отразява. Но като говорихме за това, как този вестник се стреми да достигне въобще духовния живот на човека и така в частност на българката, в един момент осъзнава и че жената има някакви граници, както всеки човек. И след като се проповядва това излизане от дума, това вписване в сюжетите на обществото и така нататък, започват да се появяват изданени текстове за жените да се пазят, да си почиват, да внимават. Защото даже мисля, че имаше много две интервюта с него на страниците. Той казва, мен е чудно, как така една жена може тук и тук? Да, може да може. Как мислите за обществото в тези години? Жената да не се преморява любов и дейности, които се присъщи. Това е също също. Даже един такъв ракурс от една неизвестна за мен авторка, може да се доним по чуждо име, която на фона на всичко, което се говори за равноправието на жените, споделя и една друга гледна точка. Според тогавашните закони, при развод, жената дължи издръжка на жената. Нещо, което за нашето не мога да го коментирам. Искам да кажа такива ракурси, които ние не ги познаваме. Което не е лошо, разбира се, но искам да кажа, това не беше мисълта, различни ракурси във всяко едно отношение, към всичко, към всеки зададен проблем. Но сега не би се задържал толкова дълго в медийната и пазарната среда, този вестник, ако нямаше такива многовалентни послания в различни посоки, ако не се стремеше да балансира всичко това, за което и сутринта говорихме, и че баланса е основното на качество. Вестник има 14, тиражно варира между 7 и 14 хиляди. Това са между 7 и 14 хиляди домакинства, казвам, не са семейства, те са повече. Които интервюта го дават до 45 хиляди. Значи Иванчев го описва до 14 хиляди. Това е всъщност по официалните данни на начало, че види изобщо на вестник. Но 14 хиляди тираж, всъщност за вестник, който е предназначен за градската жена, не би казал, че е много. При това 23 години, това е... 1000 броя. Значи аз си мислих, че до този момент, докато стигнам до тази конференция, тъй като никога не съм се занимавала последователно целенасочено с вестник на жената, че е неповторимо делото на Владимир Василев с Златорогна между двете войни, но това, което правят Чолчеви с този седмичен вестник, за същия брой години, само работа на по-малко излиза вестник на жената, е не по-малко по-малко. Това са издани институции, едното и другото. И тези хора, собствено ръчно, както някой каза без интернет, не се знаят, писани, превеждани, никакви на дружество, минимум 2 езика и всичко в техните. Хубавата толерантност и